Българинът работи в чужбина и там е златен човек. Точен, мълчалив. Върши си работата, спазва правила. Не се прережда. Не паркира на тротуара и не пита, може ли така? Защото знае едно. Там ако правиш простотии, летиш. И после се прибира в България за празниците и още на втория ден е бесен. Ей, тука нищо не става. Ей, тука всички са мързеливи. Ей, тая държава е умряла. Същия човек, който навън чака ред като агънце, тук се бута, псува и паркира за малко. Същия човек, който навън спазва правила, тук обяснява как тия правилата са тъпи. Първите 2 дни е герой и разказва как там е чисто подредено и хората се уважават. На 3-я ден става експерт по държавата. На 4-я вече мрази всички, на 5-я се кара с роднините, на 6-я казва: ей, добре, че си тръгвам, тука няма оправя. И си тръгва, за да разказва навън колко много си обича България и колко е зле тук. Най-големият абсурд ли? Иска България да е като Германия, но да може да се уреди. Иска ред, ама без правила за него. Иска държава, ама някой друг да я оправи. Истината е грозна. Българинът в чужбина не е проблем. Българинът в България не е проблем. Проблемът е, че сме едни и същи навсякъде, само че навън ни е страх, а тук си позволяваме. И докато навън сме примерни, а тук сме абсурдни, няма да има там и тук ще има само едно – оправдания.